чисто новият ни общ YouTube канал, който се казва Готината банда 2, само реакции. И добре дошли в чисто новата ни поредица, която се казва Предизвикателствата, сезон 1, епизод 1. И само още нещо да ви кажа. Който се размее, по шамар. Да, приятели. И имаме по 3 живота и който се изхарчи всичките животи, ще се ударим. Много силен шамар. Единия на другия. Да бъде... Сега, приятели, ще се ударим шамар не с ръце, с това. Какво е това? Това много боли. Това шампуан ли? Не, това е крем за ръце. Ще се ударим с крем за ръце, което е много... вижте, ти покажа. Не. О, това е много силно, да. Да, затова го слагам ето тук на масата. Значи, приятели... И който се размее, така. Мале... Навсякъде, ето така и главата. Ето така ще. Мале... Хора, само да ви предупредя, аз много се смея, не знам за Бошко. Аз не се смея много. Наистина ли? Да. Добре, само да ви предупредим, приятели, че май другата година вече ще снимаме в този канал до повече минути, защото сега нещо не става работата и затова можем до 14 минути. Така. 3, 2, 1, давай. О, мазече. Минус един живот! Минус един живот! 3 на 2! Бошко, минус един живот! Брат, сериозно ли се смяна това? Сериозно ли бе, човек? Това ме заради газа. Заради... Добре, хора, за сега... Ето, така ще си дурността. Не, нямаш право. Нямаш право така. Между другото, хора, не очаквах как се разсмееш толкова бързо. Добре, за сега съм окей. Трябва да съм много внимателни. Готов ли си? Аз да се развивам като спея. О, Боже. Добре. Айде, продължаваме, хора. Помощ! Добре. Какво е тази скорка? О, майко! Ей, сега се отреп. Здравейте! Се ще падне с главата напред. Назад, бе. О, той изкърти стола, бе. Това клипче съм го гледал, между другото. Аз не. Пердо. Айде. Сега ще му захапи опашката. На бас. Мале. Чак се стресна. На кокошка. Това не е смешно. Това кокошка, бе. На кокошка. Не. Сега не кажа, че... Това маска за лице ли това, бе? Залепи ми се на устата. Мага. Засмя се. Не! Засмя се! Не! Шамари, бе! Не, бе, който се изхъби всички животи. Не ти каза, че като се смей, по шамари? Не, който се изхъби всички животи, казах. Окей, за сега сме вече 2 на 2. Бе. Браво, моето момче. Хора, трябва да... Брат си каза в началото на видеото, който се разсмее шамар. Не, който се изхъби всички животи, бе, нямаме право така. Хора, продължаваме. What? Жабът, Не. Мале, хора, за малко да се разсмеем. Мале, този трудно да видя. Мале, аз не може да обърна Това маймуна ли е, която как колело? Май, как се отрепа тази жена. Мале, хора, на ръба съм да се засмея, честно. Иди ли? Да. What the fuck? Майко мила! Нямаш право така!
нямаш право. Просто искам да се почувствам. Котката ще ги оттепи. Всъщност Както не. моята котка, дето гледахте шорт клипчето. Дето ми куче влезе в наша ден. Мале, то с мъж се страхуваше от куче ли бе? Сега ще... Затисна му носа! Май. На тази зебра. Добре. Зебра бе, чакай. Чудо. А как се отърпа това куче? Нищо. Добре, имам някакъв шанс. Как се подхлъзнеш бе, човек? Това ще мисля. Не, патка. Това е голяма патка! Не знам, ще падне. Бой, Как се на майко. За сега никой не се е разсмял, хора. И само да кажа много правилно. О! Който, сега това съм го гледал, сега на това ще му падне зъбите. Само да ви кажа, На баба. който е с малки животи, който е с по-малко живот и видео и клипчето е свършило, познай. Шама, нали? Да. С това. С този крем, окей. Продължаваме. За сега сме 2 на 2. Не, това съм го гледал 100 000 пъти. Какво прави то слон, бе? Прави йога. Каква йога, бе? What the fuck? Йога, да. Аз караше ролери и се падна. Това съм го гледал. Мага. Това съм го гледал. Аз не. Тя как са хилят като некои. Маля съм на ръба да се разсмея. Не съм се засмея. За котката се оплаши. Закачи му се на опашката, брат. Много съм на ръба да се разсмея. И ти ли? Не. Виждам те. Ади, и сега се сбил. Ау! Вратата се отвори сама. Котките се изплаши. What the fuck? Това е от песента Бела Чао. Останцива. Майя, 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 Майя. Айде да изпеем и ние. Майя. Мария Пум! Не бе, не бе. Майя. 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 Не, също не знам дали го измитирахме хубаво. Да, бе. Тихо, бе. Това го знам с паяка. Фалшивия паяк. Това мишка ли е, бе? Това е риба. Каква риба, бе, ти? Риба е! Не е риба. Не се ста. Айде, падай по-бързо. И това клипче го знам. Това го знам. Как се удари главата на тази котка. Но те котките едва ли ще ги болят. Може би се опитала да мине отдолу. Какво това, бе? Маймуна. Те от някаква маймуна ли се страхуват, бе? Сериозно ли? На стълбите трябваше да се подхлъзнеш, да. Подхлъзнеш. Папагала сега ще скочи. Не, ще влезе в чашата по-скоро. Даде. Въй. Какво прави тази котка? На ръба съм да се засмея. Сега ще падне тази котка от микровълновата. Дали? 100%, бе. Окей. Тя как танцуват.
О! Оно, О, паяк. папайк ли е, бе? Той може да се види хубаво, брат. Ана. Това главус ли бе? Орел, орел, орел. Орел. 1、2、3、ありがと What the fuck? Oh. Те може... О, през носа и човек. Е, са кучето. О, хора, ние след малко трябва да свършваме. О, не. う。ダランダラン。ダンダランダラン。 Вай. Официалният това е. Не Това видях. се ще падне всичко. Влезе в тревата. Коша, по-скоро. Коша с трева, май. То това хора... Тия клипчета нямат много хубаво качество, ама какво да се прави? Окей! Това ми хареса, браво на това куче. Не, да, мислиш, че ще се получи номера. Ама маста... Ох. Това не е смешно. Честно ти кажа, да. Моята скотка как хапе. Мале. И сега, приятели, последно клипче гледаме и видеото свършва. Не чакай бе, кога свърши това? Виж има още малко. Добре, да и сега хора свършва клипа. Тоест първи епизод. Ей, сега накрая 100% ще бъде много по-смешно. Не знам, брат, не знам. Ето те ги правят. Мишка открадна. Окей, хора. На предното клипче бях на ръба да се засмея. Просто седиш на въздуха. И не се смея. Добре, сега ми е Това са по-добре. някакви птиченца. Сега ми е по-добре. Той сега ще падне. Майко. Един е сега ми падне. Тия тъпи ли са? Не знам. Въй. И също. Последно клипче, хора. Ела, това ли беше? Окей, приятели, 2 на 2. Да. За сега никой няма да има шамар. Да, за сега. Значи, приятели, първи епизод се отървахме, обаче втори епизод, приятели, продължаваме, дето сме... За малко аз щях да имам шамари. Затова, приятели, ако втори епизод пак си оставаме с 2 живота, обаче този път 100 пъти много трябва да внимаваме, защото ще се опитам да намеря 100 пъти по-смешни клипчета и който се разсмее най-много пъти или който си изхъби животите, получава шамар. Шамари. Приятели, това беше клипчето. Надявам се първи епизод да ви е харесал от чисто новата им поредица предизвикателства, първи сезон. Ако ви е харесало клипчето, оставете поди лайк, абонирайте се за готината банда 2 само реакции и от нас, чао, приятели! Чао, приятели!